Здравейте, добре дошли! Казвам се Хуберт и днес ви каня на поредното видео за примамките на марката Libra-Lures. Да започваме! В днешния материал бих искал да ви представя и покажа Dying Worm. Dying Worm се предлага именно в такива опаковки. В зависимост от размера, тъй като тук имаме два размера, 70 и 80 мм, те се предлагат съответно в 15 и 12 броя в такова бурканче. Още в самото начало трябва да се спомене, че в такова бурканче, освен нашите примамки, ще намерите и аромати. В момента имаме 4 ароматни варианта. Без аромат, сирене, крил и чесън. След като извадим примамката от бурканчето, получаваме ето такъв червей. Обърнете внимание на тези детайли. Тук имаме специално оформено място, което ни показва къде е най-добре да промушим куката. Тук препоръчваме да използвате сравнително по-тесни стримерни куки, за да се представи примамката по-елегантно, но най-вече за да се закача рибата по-ефективно. Тези куки не е нужно да са дълги, защото забележете, тази примамка без проблем се сгъва много добре, а дори ще го видите по време на работа в аквариума, т.е. във водата. Dying Worm, както и всяка примамка от серията Trout, се предлага в 20 доказани уловисти цвята и можем да използваме както по-ярки нюанси, така и такива, които наподобяват естествения червей. Всяка примамка от серията Trout, включително и Dying Worm, е изработена от специален материал. В момента, в който рибата мине покрай нашата примамка, тя няма да я подмине безразлично. Този материал просто има вкус, който рибите харесват. Вторият въпрос. Вижте, тук имам Dying 70, вижте колко може да се разтегне и след това да се върне в първоначалната си форма. И трето нещо. Когато ловим пъстърва, най-често това е примамка, създадена за риболов на пъстърва, но също така се справя добре и при риболов на костур. Знаем, че често такива малки червейчета могат много лесно да се повредят. А тук нямаме такъв проблем. С дайинка можем да уловим няколко риби без примамката да се повреди значително, можем да хванем няколко риби и тази примамка ще продължи да работи много ефективно. За самата работа ще разкажем след малко, като ще я демонстрираме тук в аквариума. Голямо предимство на марката Libra-Lures е и това, че въпреки че тук имаме наистина разнообразна цветова гама, без проблем мога да държа тези два червея в затворен буркан, смесени заедно или в друга опаковка и те няма да се отцветяват един от друг. Това е наистина голямо предимство, защото когато ходя по пъстървовите реки, често нося със себе си една голяма кутия, в която буквално изсипвам всички червеи, които имам налични в дадения ден или които мисля, че ще бъдат най-ефективни точно на този участък, където планирам да ловя. Изсипвам ги вътре, те не пускат боя, а благодарение на това съм много мобилен край реката и мога ефективно да облавям своите места. Как изобщо да монтираме Dying Worm? Това е много просто. След малко ще ви покажа това тук на вече подготвеното място, но допълнително сега ще спомена, че всъщност не е нужно да се ограничаваме само до най-основните методи. Тук можем да ловим ефективно с отводен повод, с дропшот, можем да използваме и чебурашка, обикновена уловна глава, но най-често ловя с такива волфрамови глави на мухарски куки. Мухарските куки използвам, защото това се изисква от местата, на които риболовствам. Те са фабрично без контра, а малката волфрамова глава позволява да се представи примамката във водата по възможно най-естествен и фин начин, така че да изкуша най-големите пъстърви да атакуват. Тук имаме Dying Worm, 70 мм, волфрамова глава, кука без контра. Винаги много внимателно промушваме от тази страна и след това бавно и внимателно нанизваме на куката, за да бъде всичко правилно. Промушваме в областта тук, където е удебелената ивица. Опс! И готово. По същия начин ще монтираме Dying Worm 80, само че тук препоръчваме използването на малко по-дълга, по-голяма кука. Тук ще използвам за момент нашата мерителна линийка. Имаме умиращи 80.
Този dying е още по-интересен, защото, както виждате, когато имаме този малко по-голям размер, той е леко по-дебел от по-малкия 70-ката. Това го прави наистина различен и забележим в сравнение с предишния модел, което сега можете много добре да видите тук. Но има и още нещо. Показвал съм това и преди. Вижте сега на линийката как се разтяга. Дори не стигна линийката. Вижте, над 30 см. А след това той пак се връща в първоначалната си форма. Вече имаме примамката въоръжена. Нека видим как се държи във водата. Тук има още един малък трик. Ако имате твърде много празни захапвания, няма проблем да откъснете малко парче или да го срежете с ножица, за да изглежда по-хубаво и по-равномерно. Аз понякога дори съм скъсявал дайинга с 2-3 см в зависимост от конкретната ситуация на състезанията. А знаех много добре, че именно на даденото място дебне риба и тогава също може съвсем спокойно, без абсолютно никакъв проблем да се въоръжи. Което също е хубаво, защото тук можем спокойно да експериментираме по такъв начин, че да въоръжим дайинга, като го огъваме леко, например, използвайки по-тежки глави или дори добавяйки различни тежести, ако това е необходимо. Всичко това ни дава повече възможности за адаптация. Той ще се държи по различен начин във водата, но всичко това зависи от вашето предпочитание. Тази примамка е толкова универсална, че всичко наистина зависи от вас. Ако търсите и размери на куки, ще ги намерите в нашия каталог на сайта libralures.com. А сега нека преминем към един от най-интересните и важни моменти при тестването на всяка риболовна примамка, да видим как тя се държи във водата. Това е ключов етап, защото именно във водната среда се разкриват всички характеристики и качества на примамката, които не могат да се забележат само при визуален оглед на сушата. Ще обърнем внимание на начина, по който примамката потъва, на нейната игра при различни скорости на водене, както и на това как реагира на резки движения с въдицата. Ще наблюдаваме дали тя имитира естествено движение на рибка или друг вид плячка, което е от съществено значение за привличането на хищните риби. Освен това ще се опитаме да разберем дали цветовете и формата й се открояват достатъчно добре във водата, за да бъдат забелязани отдалеч. Всички тези наблюдения ще ни помогнат да преценим доколко тази примамка е ефективна и подходяща за различни условия на риболов. Така че нека заедно проследим всяка нейна реакция и движение във водата, за да получим най-пълна представа за нейните възможности и предимства. Вече видяхме как работи Dying Worm. Както вероятно сте забелязали, тази примамка, тъй като е подобна на червей, основно ние трябва да й придаваме движение. Тоест, от това как ще работим с нашата въдица, с изключително деликатния тъкъм, така и тя ще се държи. Освен това, нека помним, че ако ловим в река, водните течения винаги вършат своята работа и тогава всъщност единственото, което трябва да правим, е да навиваме хлабавата част на влакното или плетеното влакно според предпочитанията си. И от това място бих искал да ви благодаря, че изгледахте този материал. Каня ви във Facebook, Instagram, X, TikTok, които също поддържам за вас, а също така оставете абонамент за този канал в YouTube. Ще се видим в следващия материал.